Ами, ела! Уау! Анди Арми, вие отново сте с Анди Студио. Аз съм Анди. Аз съм Дани. И днес ще правим забавни неща. И ще имаме само една минута, за да ги направим. И ще състезаваме, докато ги правим. Защото ще направим видеото. Имаш една минута, да, челлендж. Правилата на играта са супер прости. Двамата знаеш ще се впусне в безмилствена превара, в която всеки рун ще трябва да изпълняваме различни предизвикателства, като ще имаме само една минута. Рундовете и предизвикателствата, които сме избрали за днешното видео, са супер яки, различни и интересни, затова гледайте видеото до края. Игрите, които ще ви покажем днес, можете да ги спробвате и вие. Перфектни са, ако искате да си направите някакво готино състезание с вашия добър приятел или пък с брат, сестра, дори с родителите ви. Ако имате Instagram, можете да запишете как правите някои от предизвикателствата, като ни тагнете. Гарантираме ви, че супер много ще се забавлявате и ще си прекарате яко фън. Всъщност, сега ми хрумна едно предизвикателство за вас. Изгледайте цялото видео без да пропускате дори секунда и напишете долу в коментарите, коя от всичките игри ще пробвате. Някой от вас, който изпълни двете условия, ще спечели една от най-новите ни фън шапки с нов дизайн, както и картичка с автографи. Изненада, тази седмица имаме и второ видео. Отново превзехме канала на Studio Queens с мега забавно предизвикателство. Задължително го гледай след като свърши този клип. Също така, ако сте нови в канала или пък просто не сте се абонирали, направете го още сега и задължително с камбанката. Ако пък искате да си поръчате от мега готините ни свитчери, тениски, шапки или пък книгата ни, можете да го направите като отидете на сайта на Sunday Habit. Линк към сайта ще има долу под видеото, а сега хайде да започваме! Започваме първи рунд с една супер популярна игра, която се казва Орел върху лицето. Ето как ще играем. Значи, взимаме орелото, слагаме си го върху челото и без да използваме ръцете си, хора, трябва да придвижим орелото към устата ни и да го изядеме. Нямаме право орелото да пада на земята. Ако падне, почваме наново, така че аре да действаме. Имаме само една минута за всичко това. Който изяде повече орел бисквитки, печели. Ето го таймера за една минута. Аре, Анди, хващаме по едно орело, братле. Едно, две, три, една минута почва да тече и... Хора, тук трябва да сме много. Абе, аз въобще не мога да предвижда това. Аз за малко, че, значи, имам план. Не! Маля, това е много сложно. Ако съм се обръгнал, така вижте. Може да го пробвате и вие да видите колко е трудно. Хора! За малко! А, влезнаха ми трохи в очите, бе. Има шанс. Не! Ела ми! Ела! Колко време има? Не! Фуба! Не, сега ще взема и аз. Имаме 10 секунди. Може 10 секунди, Анди, мога ме изравни. Победа. Трябва го изравна. Край! Леле, за малко и втората да не изявам. Това е честно, не успях. Продължаваме с следващата игра. А тя е, кой първи ще извади една по една всички салфетки от кутията за една минута. Мале, това според мен ще е много трудно, между другото. Изглежда лесно, обаче... Не, това няма да е трудно, според мен аз ще бия Дани много лесно. Тук, знаеш колко салфетки има за 60 секунди, как ще ги извадим всичките? Аз мисля, че никой няма да успее. Между другото, хора, ако не успеем да ги извадим всичките за една минута, никой от нас не печели точка. Еми, мисля, че е време да почваме. Едно, две, три, давай! Ето, много е бързо! Давай! Чувствам се като артист! Как толкова бързо е, погледнете на мен! И даже таймера остават още 40 секунди! Аз само почваме така и накрая само към ми изхвърча котите ми. Диане, си чий това нещо, хора, погледнете, аз още колко имам. Не, аз само поръчва пръчка така. Диане, бие така си бръхнал, си извадил всичко. Не, как съм бъхнал така. Значи, ако Анди е читвал, е сега ще разберем на повторението. Не съм читвал. Значи, Анди е абсолютно дисквалифициран от този рунд, защото, хора, имаше един момент. Значи, трябваше само една по една да вадим салфетките. Анди бръкна е така с ръка, извади всичко и метна кутията назад.
Еми... Ето вижте на slow motion как е така бърка и вади всичко и метна кутията назад. Аз да не го видях, че почне по-бързо от мен да ги прави. Аз се паникьосах, човек! Какво ще се паникьосам? Аз право! Значи, никой не печели точка в този рунд. Все още си едно на нула за мен. Следващия рунд се казва Риболов на макарони. Между другото, това току-що Анди го измисли като заглавие, според мен е много яко. Ето и как ще играем. Имаме по едно, по една спагета, всеки един от нас. Да. И трябва целта е да нанижаме за една минута, възможно най-много от макароните. Като обаче държим фидетата в уста и нямаме право да пипаме с ръце. Аре да видим кой ще наниже повече макарони. 3, 2, 1, старт! Моля, това е трудно. Между другото беше доста оспорвано до края. Това не беше честно, защото по едно време на низ 4 ми падна и беше на ръба маска. Е, братле, то между другото, колкото повече сложиш, толкова по-сложно става, защото да. Като направиш е така и те тръгват да падат. Това не е честно! Братле, как толкова близо! Какво се случва ти нещо днес към айна си себе си? Аз те бия на всичко. Да продължаваме! Анди Арми, аз трябва спешно да преобърна резултата, защото в момента е 2 на 0. Обаче спокойно има още доста игри. Значи тук имаме две кутии с шарени бомбони. Сега ще ги сипеме в двете чаши и трябва с тази сламка, като засмучим някой бомбон, някой цвят бомбон, който ние предварително ще сме избрали, да го пренесем в тази чаша. За да е още по-сложна играта, ще трябва да пренасяме само един цвят от шарените бомбони. Така че давай да го решаваме какъв да цвят. Червено или сини според мен? Аре синьо. Синьото е готин цвят. Който повече сини бомбони събере за една минута, той печели. Въоръжили сме се с сламки, ето го таймера. Едно, две, три. Хайде. Това не е много лесно, хора, направо. Айде! Моля, зави ми се свят. Буквално. Моля, направо така ме заболя главата от това за... А моите сини бомбони са вече някъде на дъното, аз не... Край! Анди, стоп! Хора, мисля, че е доста успорвано. Не, дай мой... Колко са я? Я си прибрави твоите. Значи, моите са... 9. Ти колко си събрал? 8! 9 на 8! В момента е време за следващия рунд, а именно чаш от трупането, който съм убеден, че ще смаже Дани. Ако ще взема точка, тя е точно сега. Анди принципно е много добър на това, даже като малък си спомняме там на една масичка седеше и трупаше и си състезаваше с кост за време. Имаме 15 чаши, правиме пирамида, трябва да събереме супер бързо, ако някоя чаша падне докато събираме наново. Печели този, който първи построи пирамидата и събере в рамките на една минута. Хайде да почваме. Айде, едно, две, три! Окей, правим основата. Аре, бе, Анди, поставя, бе, брат. Аз май съм по-напред от тебе в момента. Добре, сега как да ги събера тя. О! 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 Готово! Аааа! Не! Готово! Аааа!
се забавих. По едно време даже бях пред тебе. Да, знам. Следващия рунд се казва пинго-понго с чашка. Има само едно правило. Трябва да вкараш пинг-понг топчето в чашката с отскок. Не по този начин. И не е въобще толкова лесно, колкото изглежда. Да, наистина. Печели този, който вкара топчето повече пъти в чашата за една минута. Една минута започва да тече сега. Айде! Олес! Едно! Едно! Две! Две! А, не, аз съм една! Три! Две! Не! Три! Три съм аз! Четири! Пет! Шест! Мариан, ти ще те смачкам, брат! Разбивам те! Седем! О, не! Аде, бе! Между другото, още не е толкова лесно! Шест! Не, пет! Осем! Аз съм пет! Аз съм осем! Девет! Не, това не се прави! Осем съм! Yes! Девет! Шест май е... Десет! Мариан, ти направо те разбих! Та игра съм я играл в Холандия, затова съм толкова добър. Кой? Аз не знам колко. 11. 12. Леанди, направи никакъв шанс. Ай, отиви. Не! 12 точки. Следващия рунд, който се казва Sticky Notes. Ето ги правилата, супер прости са. Имаме една минута и който налепи повече листчета по другия, той печели. Анди, мисля, че може да започваме, брат. Хайде. Една минута, започва тече сега. Ах, не по лицето е! Саш, виж ти, брат, той като ти лепна. Не, не виждам! Ето, той няма да виждам! Ти, бе! Имаме 20 секунди! Остават само 20 секунди! Ето, Анди! Е, сега ще го такова. Аре, бе! Тупа не мога да... Сега ще го лепо по краката! Абе, брат! Стия! 8! На ти! На ти! Ставаме, ставаме съвсем плавно. Не, не, не ставай. Ставай, ставай. Ето не му падаха същите като става. Едно, две, три, четири. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Точно 20. Я има ли още там? 20. Не, окей. Okay, и мяде само в ние другите. Едно, две, три. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Тук пак има 2. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Равни! По някакъв начин си залепил някакво мое лище, което обаче не си... Равни сме! Оле! 20! Анди печели рунд! Е, това вече... Не мога повярвам! Нати! Абе, ти сигурно си, че нямаш някъде тук не, още не, едничко. Не, човек, как можна чорапа да имам? Сега ще играем играта Прехвърли жълтъка за една минута. Тоест, ето както виждате, тук имаме три яйца. Ето. Три жълтъка и трябва с помощта само на бутилката, без да използваме ръцете си или да местиме чиниите. Е така, с смукване да ги... Прехвърлим в другата чиния. Какво? Аре, да почваме. Да пробваме. Аре. Едно, две, три. О! А, не! Абе, Анди много добър. О! Взех две наведнъж, Анди! Не! Не. Yes! Е, е, Анди. Ето, може да се развали, един им жълтък се разпадна. Какво искаш да направя? Брат, ти какво, защо така? Аз те бих. Ама аз взех първото и другото ми се разпадна. Третото аз взем първото и това тук се разпадна. Чакай малко, ма това. Ай, честно, брат. Чакай, ма, брат. А честно ли е, когато на състезанието на Олимпиадата за една стотна да станеш втори? Честно ли е това? Ама, брат, на мен ми се разпадна. На мен едното си излезе се разпадна. Това е главния риск в тази игра. Това е главния риск. Ето го главния риск. Следващия рунд се казва катапулт с лъжици. Който кара повече пъти лъжицата в чашката за една минута печели. Нареждаме двете лъжици, една след друга и правим лист. Абе, трябва да вкараме в чашата. Вижте как се прави. Марино, започваме. Време е да бетонирам победата ми днес. Не, няма стане. Едно, две, три.
Едно! Вече аз имам едно. Айде! Анди, ще те бия! Две! Две! Леве! Yes! Едно! Айде, бе! Три! Леве, то е много добър, бе! Айде, бе! Четири! Стоп! Как толкова много, бе? Айде, бе, човек! Ай, видях ти от лакото лакото! Yes! Айде, бе! Имаме 25 секунди! Пет! Мале, Анди, тук ще ме бие! Шест! Не! Осем! Седем! Какво правиш така, бе? Седем! Yes! Три! Осем! Е, брато, то нямам шанс! 10 секунди останаха! Пет! Десет! Направо ме разби! Е, това беше рунда. Знам, че ли знаеш колко е резултата, брат? Краля на лъжиците! 5-3 Време за следващия рунд, в който целта за една минута да наредим тези чашки. Ето тук, да надуем балона и с въздух от балона да ги духнем и да паднем. Нали знаете, като е така направиш на един балон и почне да пърди, горе-долу е това идеята да издухаме чашите. Но този рунд е особено важен, защото ще дам шанс на Анди, ако го спечели, да спечели цялата игра. Ако си спомняте, в едно от видеята ни за Studio Queens, там Анди ми даде шанс да. И го бих. Така че, само връщам жеста. Айде да започваме! Едно, две, три! Анди, ще те смачкам! Не, не и днес! Опа, чече, върху! Добре, почваме да дуваме. Значи, цяла игра го бия, няма да му остава за един рунд! Да ме победи! Оп! Чече, ми падна помпа! Остават ми само две чаши! Абе, четири! Дови! Yes! Победих се! Как бе? Нали не си забравял за второто видео в канала на Studio Queens? Опитвахме всякакви гадни, люти и откачени неща и стана напечено. Кликни тук и го гледай сега!